Путин по време на интервюто прекара 28 минути и повече, като минава през стотици години от източноевропейска история, без да държи така листа с записки. А Байдън си няма и на представа какво е ял сутринта. Смразяващо е това. Плашещо е. Разбирате ли каква е разликата между единия лидер и другия лидер? Така. В случая, не казвам. Добре, първо ще нареди Русия. Най-вероятно Путин е диктатор. Най-вероятно си избива политическите опоненти. Най-вероятно реже глави и може да си прави в тази държава каквото иска. Така ли трябва да работи една държава? Твърдо не. Твърдо не. Аз искам ли да ходя да живея в Америка? В Америка, в Русия. Твърдо не. Бих ли живял в Америка? Твърдо да. Вижте ли каква е разликата? Нали? С други думи, тръгвам от това, че Русия е после от Америка в много неща. Това, в което Русия е по-добре от Америка, замислете се, в Русия има ли такива кражби, като в Калифорния? Допуска ли се такова нещо? Бъртушките, дали няма го прибият крадеца? Само замислете, тези деца с Лавкин, Адидас, така, татка, Борис, дали, знаете ли Борис от Русия? Чакайте само, ай, няма го пускам, да, Борис от Русия, който го знае, знае един много голям YouTube канал, много забавен. Та, каква ми беше мисълта? Човек, те са направо, никога не е допуснат в тяхната нация такива неща да се случат. Никога. Сега кажи ми, това не е ли по-добре в Русия, отколкото в Америка? И въпреки това отново, аз бих ли живял в Русия, искам да живея в Русия? Отговорът е твърдо не. Твърдо не. Какво друго е по-добре в Русия? Няма за мен да помисля. Корупцията според мен най-вероятно е по-зле от в Америка. Различен тип корупция е. Но най-вероятно е по-зле от Америка и може би населението е по-ощетено, отколкото в Америка. Може би, наистина не съм сигурен, нямам твърдо мнение по въпроса. Чува се как да наредя Русия по друг начин. Най-лошото е просто централизацията на силата. От това по-лошо няма. Според мен, те са истинска демокрация. Там 100% има някаква правителствена пропаганда да я промиват мозъците на хората, които реално са за Путин. Реално. Най-вероятно повечето от тях яко им е промиено мозъка. Примерно казвам, тя знам. Това си мисля. Да, така цяло Русия е после от Америка, но проблема е следния, че Русия не контролира света, Америка контролира света, така че напълно нормално към Америка човек да е по-взискателен и каква е думата? Критичен, отколкото към Русия. Все едно, към кого да си по-критичен? Към Румъния или към Америка? Да махнем Русия на страна, Румъния ли е към Америка? Кой трябва да си по-критичен? Естествено, че към Америка. Америка контролира света, не Румъния. Също и с Русия. Русия не контролира света, просто такава е реалността. Да, връщайки се на тема лидери, ако сравним Джо Байдън с Путин, според мен двамата са корумпирани, обаче това пак различен вид корумпираност е. Аз наистина съм на мнение, че Джо Байдън пукната пара не дава за народа. Аз съм на такова мнение, че на Джо Байдън наистина не му пука за народа. Може би съм в грешка, но според мен на Путин повече му пука за руснаците. Напишете в коментарите какво мислите. Кой от двата лидера му пука повече за реално за народа? Че и двамата са корумпирани, под корумпирани имам пред, че малко ли много гледат собственец интерес, капка съмнение нямам. Просто аз съм мнение, че Джо Байден е 100% корумпиран. Капка, пет пари не дава за народа, пукам само за него, всичко е пиар, всичко е лъжи, измами, промиване на мозъци и грабеж. При Путин няма шанс да няма грабежи, 100% има грабежи, 100% има неефективно, 100% има слагане на собствени хора и така нататък. Но може, аз така си мисля, че може би просто малко повече гледа за бъдещето на Русия, отколкото Байдън гледа за бъдещето на Америка. Може съм грешка. Дай, че поставя анкета и вие си кажете вашето мнение. Предната такова беше, гледахте ли предната анкета? Интервюто с Путин при Тъкър. Да, 39%, не, но ще го гледам 48%, не, няма и да го гледам 13%. И пускам нова анкета. Байдън, на колко процента му пука за народа? 100% гледа себе си, 0% народа. 50% гледа себе си, гледа себе си 70% народа. В смисъл, абе, малко странно ги такова, ма разбирате. Така, 30-70% гледа себе си 30% народа и последното е
100% гледа народа, не е корумпиран. Някой написа рускините, видя ми мозъка само секунда, тия думи, съгласен съм, заради рускините може би се заслужава да се отиде в Русия. Само това, значи буквално, ако някой ме пита какво харесвам за Русия, е рускините. Брат, брат, българките са красиви жени, ма виждал ли си рускините, брат? Някакви много яки каки имат, съвсем сериозно, много яки каки, някога се лъжим. Някога се лъжим, значи не се прейте, просто не се прейте, нали, имат много яки каки. Тей. И каква беше мисълта? А в Америка му питаш какво ми хареса, не бих казал американките. Американките са грозни. Бих казал... Някой де, в някои щати, в северни щати са яки. Но бих казал за Америка природата. Човек има толкова разнообразна природа, инфраструктурата и като цяло начин на живот. И американската мечта, американският такова... южните щати, като Тексас, тем подобни неща с оръжие и така нататък. Аз го одобрявам това. Америка гръмна тръбата, Германия гък не каза. Както Бошков имаше два варианта, да плаща данъка на билетите и много ясно избира да плаща по-малко, що има право на избор, ще избере по-малко да пъти. Разбира се. В 3 часа стана да огледам. Гледах, очаквах повече, но даде информация, която само потвърди моите и такова. Точно това, въпросът е той да ги потвърди. Ние нещата ги знаем, той да ги потвърди. Е, той Вова не може да говори много открито, така е, не може. Просто според мен той, и той е, кой знае пред колко, колко съображения има, какво може да каже и какво не може да каже. И ми хареса там въпроса, ето го питаха на тема, добре, ако имаш доказателства на Nord Stream, що не ги покажеш и да разчупиш пропагандата на Америка? Той казва, човек, пропагандата на Америка не може да я спреш. Каквито доказателства да дам, медиите пак ще изкривят нещата и да си какво и келфа да ще е било. И той каза, с други думи, не е нужда да давам доказателства, просто по пътя на причините. Кой има интерес това нещо го направи и кой има възможност да го направи? Замислете се, България има ли шанс да е гръмнала Nord Stream? Според мен никакъв шанс. Никакъв шанс. Ни там нямаме хора, нямаме специалистите, нямаме инфраструктурата, нищо нямаме, човек. Малко са държавите на планета, които са заподозрени могат да бъдат. Рускините са по-краси. Ало, не се говорят тук такива неща в този канал. Така. Абе, той е тъп YouTube. Само на мили ми изкарва реклами, докато гледам лайв. Никва идея. Не знам как работи. Но имаме такова. Имаме рекламите на YouTube, но не съм сигурен как работят. Но ако си платиш за премиум, защото аз имам YouTube премиум и няма никакви реклами. Аз не гледам реклами от години, защото в Англия още като бях си събскрайбнах към YouTube премиум, не съм го спрял. Струва 11 лева на месец, нещо такова. На Путин му пука повече. Колкото Бойко мислиш за народа, толкова и Путин и Байден мислят за хората. Не и на, на ми пусната реклами. Не и на мен. Нещо такова. Байден му пука за 1% американците, което разбрал. Здрасти, Даниел!